Мечтаете си за супер качествени електроуреди на невероятни цени? Разгледайте Technovision. В Technovision предлагаме висококачествени немски електроуреди, без да се налага да плащате цяло състояние. Как? Като ви даваме огромни отстъпки за уреди с малки козметични забележки. Представете си Bosch, Siemens, Samsung и други известни марки на цени, които ще ви харесат. Но това не е всичко. Имаме и чисто нови, опаковани уреди, без никакви забележки. Трябва ви гъвкавост. Възползвайте се от разсрочено плащане с минимални лихви. Освен това, доставката е безплатна за София и Пловдив, а до офиси на Екон в цялата страна. И за ваше спокойствие даваме 3 години гаранция на всички уреди с транспортни дефекти. Обзаведете дома си с качеството и достъпните цени на Technovision. Посетете нашия уебсайт или магазини още днес. Technovision. Немски стандарти. Умни спестявания.